Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Юлиан Попов търси оценка за представянето на Карлос Сайнц през тази година, който категорично е доказал, че няма да играе роля на втори пилот. И по какъв начин могат да се развият отношенията в отбора през 2022 година, ако те наистина се борят за титлата, особено при положение, че Макс и Льюис и Мерцедес, респективно и Ред Бул, крайна сметка, доста се изтощиха в голямата борба. Мисля си, че Сайнц наистина направи един великолепен сезон. Може би той се открои сред всички пилоти, които смениха автомобилите си през 2021 година, като най-успешно интегриралия се в отбора, като пилот, който използваше качествата на Ферари във възможно най-висока степен. В крайна сметка той поведе и в състезанието в Русия, доколкото си спомням, т.е. беше и лидер на колоната през годината. Имаше изключително добри състезания. Да, имаше и неща и дни, в които просто не се получаваше всичко така, както той желае, но като цяло много добър сезон. Сайнц е талантлив пилот. Сайнц е много мотивиран пилот. Много малко хора си дават сметка за това, че той всъщност е изключително амбициозен. И всички онези прогнози, които имаше при ангажирането му в Ферари, че едва ли не той ще бъде сравнително по-мек съотборник от Себастиан Фетел на лидера на отбора Шарло Люклер, категорично не се потвърждават. И от тук вече наистина идва този голям въпрос: как точно Ферари ще ръководи двамата си пилоти, особено ако автомобилът им е достатъчно добър през 2022 година. Лично моето мнение е, че това ще става трудно. Значи тази година вече виждахме някакви искри, които прехвърчат между двамата млади състезатели на отбора. Окей, те се уважават, от едно поколение са, в някаква степен са изключително бързи и двамата на определени писти при определени настройки. Този двубой ще бъде много интересен. Дали обаче ще бъде достатъчно добре контролиран от Матия Биното, аз не се наемам да прогнозирам. По-скоро си мисля, че показвайки всичко онова в предходните години, което имаше като ръководство, особено на пилотите, Матия едва ли е, как да кажа, най-твърдия, най-последователния, най-силния лидер на подобен тип отбор. Така че това може да не бъде в полза на Ферари, да не бъде в полза и на двамата. По-скоро отговора ми е, че наистина ще бъде много любопитно дали пък и самия Биното, дали целият отбор вече не е натрупал малко повече опит в чисто управленски план, защото Биното е безспорно много добър технически ръководител. Виждаме и тези стъпки, които те направиха през тази година в изграждането на колата, в подобряването вече на задвижващата система за следващия сезон. Аеродинамиката е много по-хармонично работеща с покачването, с задвижването. Така че стъпките напред са видими. Но в подобна изострена ситуация, как точно той ще успее да контролира пилотите си, мисля, че е трудно от сега да отговорим. Дано наистина да е направил по-добри, как да кажа, предварително изградени планове и напътствия към тях, евентуално за работата им през следващата година, от това, което имаше при Себастиан Фетел и при Шарл Люклер през 2019 година, например, когато колата беше достатъчно добра. Това мога да отговоря по въпроса. Много е наистина интересна темата, много дълго дискутирана и затваряйки отговора ще кажа, че Сайнц наистина направи един великолепен сезон. За мен той е на нивото на това почти, което показаха и лидерите в първенството. Страхотен шампионат за Карлос Сайнц. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.